Терапевтичният процес прави това, възстановява на човека всичките му потиснати от сбърканото възпитание, което не значи злонамерено. Никой родител не прави нарочно нещо да си поврежда децата. Хората просто вярват в неверни неща. Кога се появява в живота на човек това нещо да бъде слабост, да бъде квалифицирано плаченето като слабост? Защо? Кога? Много рано. Аз не си го спомням кога дошъл при мен. То не се квалифицира като слабост, а се квалифицира, преживява се като неработещ модел или като прелюдия на смъртта, тогава, когато сме кърмачета и плачем и никой не идва. Ако никой не дойде, нашите клетки запомнят, да се покаже слабостта, защото ние имаме само подчинителен модел в тая възраст. До една годинка ние само можем да се молим. И така. И ако никой не дойде, това се запомня като страх от изоставяне, смъртоносно е, по-добре не го показвай никога, а и то се запомня като неработещо, щом не идва никой. И след време става много трудно. Но не е невъзможно. Но не е невъзможно, да. Това прави терапевтичния процес, прави това. Възстановява на човека всичките му потиснати от сбърканото възпитание, което не значи злонамерено. Никой родител не прави нарочно нещо да си поврежда децата. Хората просто вярват в неверни неща. В мембършипа публикувам неща, които няма как да ви ги публикувам публично в YouTube. Затова станете мембър, за да видите още по-интересни и пикантни неща. Ето ви малък пример. Мандела ефект. Какво е Мандела ефект и защо се появява Мандела ефект? Тъй като нашите мисли формират реалност. Примерите са десетки. Хората, които нямат и не могат да имат дежавю. Да се научим да живеем днес. Да не гледаме назад в миналото. Да не гледаме напред в необозримото бъдеще. А да се опитаме да фокусираме живота си днес най-много утре. Най-много утре. Защото днес ние изграждаме реалността, за която говорим, утре. И вече в процеса на терапия се възстановяват и умението и да се съблазняваш, и умението да си изразиш агресията, и умението да се молиш. Разбира се, то също е блокирано. Има една... Не се прави на маймуна, не са длъжни да ти гледат цирковите номера, не се прави на интересен. Има една книга, в книгата се говори за всичките хора, които са тук-таме, айде, дават ги някои се предимно за известни, че това, което могат, те са големи съблазнители. И силните шефове в компаниите, и големите звезди, и големите президенти, да, и големите е, те политици, са точно този тип те работят с съблазън. Да. А ти казваш, че това се заключва. Само, че зависи, все пак, затова не всички са лидери. Може ли да се отключи съблазън? Зависи какъв тип характер си. Може, разбира се. Ама тук не говорим за еротика само. Не, тук не, говорим не, не. За обобщеното ни умение да притеглям към себе си. Да, като притегателно сила. Да, да привлека, да ме забележа, да бъда интересна. Нали, в аватар викаха, виждам те. Да, вместо здравей. Това на различните етапи от раното ни детство се усвояват различни модели. И има една възраст шутовска, която се казва, когато детето се прави на така магариите, маймунджилеците. Да. И всъщност ето тук много зависи как ще реагират родителите, защото той няма как да ти рецитира Ботев все пак на тая възраст. Значи той ще си привлича вниманието по някакъв негов детски начин. И трябва затова... да се разбере кой е и какъв е. И за това е важно хем да не бъде кастрирано детето, парирано, нали, сакън, не прави това. Хем, разбира се, не и да се превърне в църчето, което управлява, то все още е дете, но да може да знае, че то притежава умения, че това, което прави специфично нещо, е добро, че струва, че могат да го видят. И така се формира там един характер, който след това може да бъде наистина и по-добър водещ. Което не значи, че има лош тип характер. Дори ценностната ни система е казала, ако някой лидер е дали не е нещо позитивно, пък ако не е, не е позитивно. Няма такова нещо. Всичко на този свят е необходимо и всичко е ценно. Понякога да бъдеш редник е безценно. На този свят трябва да има абсолютно всякакви хора. Да. Но сега се стремим към друго. Как? Не знам. Лидер без титла е една книга на Робин Шарма и според мен тя е изключително хубава и много нужна за годините, които идват. Защото хората започваме да робуваме все повече на титлите. Тук дали ще пише менеджер,
офис. Дали, или... И само тогава хората решават, че в смисъл те поемат отговорност, която им е зададена. Ако тук не пише, че той е менеджер на офиса, примерно, няма да я дигне тази чаша. Той няма да даде пример. Тая си е заеди кой си. Рубуването на титлите. О, той е CEO. И какво като е CEO? И ти можеш да си... Ти си на рецепция. Ти си лицето на компанията. Хайде, ти бъди сега. Да. Нали? И хората, които... Те са малко. Които разбират така нещата, че дори на рецепцията ти си лидера. Ти си сега тая компания. И ти носиш... на гърба си това, тая компания си така отворен и готин и приветлив. Тебе не ти го пише в трудовата характеристика. Но ти решаваш да го направиш, защото ти си лидер. Лидер. Да, не пише тук лидер, пише рецепция. На такива хора аз се възхищавам. Ма дядо Добри също беше лидер. Дядо Добри. Също беше лидер. Тук до нас е блока с неговата... където е изобразен той от нас има. Виж, това рубуване на заглавия, на статус и моя професор му беше си въвял даже думичка някоист. Нали? Искам да съм някоист. Някоист. Искам да съм някоист. Да съм някой. Да. Не, че съм никой. Да. Някоист означава да съм някакъв. А ако съм някакъв, не съм всякакъв. А здравето е да съм всякакъв. Защото някакъв е нещо частично. Частично ли е, значи не е здраво. Истината е, че това, че имам титла, това не съм аз. И защото всичко, което може да влезе и да излезе от живота си, не си ти. Да. Само това, което е, си ти. И то остава. И то е вътре, не е вънк. Ето това е нещо, което пропускам, може би пропуснаха голяма част от родителите в израстването на едно поколение цяло. Ами аз затова се надявам, че в момента са все повече хората четат такива книги. Да, ето такива подкасти. Аз затова гледам колко се може по-различен таргет, различна аудитория, някъде да стигне нещо, да, искам да кажа. Не защото съм последната инстанция, но аз съм проверила и знам, че това работи, защото аз уча от чужди съдби. Аз не хода като непременно. Аз съм примера единствения. И... виждам, че стават все повече търсещите в това отношение. Стават. Ти дори нямаше. Много... Хората не те свързват с гост-психотерапевт. Мен ли? Да, свързват се с. Свързват те с хората, които са от шоуто. Винаги съм се интересувал от тези неща. Значи, то тукани психотерапевт. Значи, ето как се разширява радиуса на търсенето. Да. Това само означава, че започва полека човека да се пробужда. Дай Боже да е по-бързичко, че иначе се самосаботираме и се самозатрием. Не знам. Аз интересувам от много години, не само в тази посока. И в религия, и в много неща се тая. Няма да говоря сега, тук да не стана. Но все тая. Да. Ами, освен смеха и да ми гостува Геро, нали, имам и други качества. Аз идвам от Куко, все пак. Да, между другото, верно. Да, ти колко години си в Куко с Нидал? Куко предаването, сега се не чуди некои. Със сигурност много хора не знаят за какво става дом. Да, верно. Три и след това аз завърших. В колко не можехме вече, като сме завършили. Да, тогава се прехвърлих в единствения шанс да си остана в БНТ. Да. Беше да отида да водя предаването Войн. Да. И смея да твърдя, че с Жоро Крумов тогава направихме много рейтинго от това предаване. То беше пълно с драматизирани вицове. И беше интересно. Да, беше забавно. Но да, някои хора няма да се сетят изобщо какво е това. Тук Стефан ли? Стефан стига. Държи куклата. Ама да, що пък стига. Да. Стефан е тук. Да. Това не знам кой е всъщност. А даже и аз не мога да го идентифицирам. Сета, здраве да е, реже тортата. Да, това сме на годишнината. Как попадна в Куко?
Това е ясно, че от надвис влизаше в... Значи, аз се учих успоредно един такъв, така се казваше, факултет обществени професии, който беше режисура за куклен и драматичен театър и беше съвместно с надвис, с Витис тогава. Витис, да, Витис. Тогава Витис, Кръстю Сарафов и Софийския университет и вече си, нали, психология в Софийския университет. Аз имам преди това, ако си отвратяш, да си чул за Георги Горанов и не, театралната студия. Ами, значи, доста си... В младежкия дом ли трябва да е? Еми, по-малък си от мен е доста за това, но всъщност цялото ми детство, да, мина на сцената. Това е на Орлин Горанов чичето. Да, защото и те са там от този край. Да. Бърковския. И след това, естествено, исках някак си, ако може, двете писти. Но в Куко отидох... Защото моята съквартирантка искаше да се явява. Виж, историята за да, сериозно. От никъде не знаеш. Ама тя е Куко историята. Тя е много Куко историята, защото тя каза, аз познавах там някои хора, покрай театралните ми самодейности. Да. И аз се явих на този изпит, за да отидох с нея да и пазя страх. Обаче те дадоха някакви тестове. Дадоха някакъв тест, да, който беше изключително непрофесионално, защото аз все пак завършвам психология. Един тест, за да бъде валиден, той се стандартизира, изчислява се надежност, изчислява се валидност, специално за националната почва, за дали е валиден, нали, защото в България може да е валиден, във Франция да не е валиден, да, не е, и така. И аз реших, ядосах се, защото видях нещо много непрофесионално. И написах на един лист, това не се прави така. Не може такъв вестникарски тест да ползвате като сериозен инструмент за замерване, нали, на някакви хора, които кандидатстват. Да. Някаква критика. Някакси, може би, комсомолски секретар в мен тогава се обади. И след което тя отива, вижда списъка и казва, ма ти си приета. Ма как съм приета? Аз не съм кандидатствала, само съм се подписала отдолу. И понеже съм се подписала, ми го има името. Да, и така се оказах. А иначе... Не, някой с нюх, напротив, някой с нюх, много готино го е след. Е, после имаше и тест пред камера и вече... Но ти все пак отиде. Нищо, че сте избрали без да кандидатстваш. После вече на теста пред камера вече отидох. Тогава вече отидох. Е, то поблазни ме сигурно. И тогава всъщност, знаеш, то е еднопосочно, нали, като ти светнат прожекторите и ти не виждаш там режисьора, който е на пулта. И Нидал, който е бил там, и казва, това е жена ми. Аре, да, той каза. Каза, да не кажа, си го измислям. Аз как също, като видях жена ми за пръв път. Да. Без да я познавам, без да знам как се казва. Кой с такава скоро срови и вади снимки? А, какво ще кажеш? Тук има някакъв компютърен гений. Иво, но има и подготвени от Дени. От... Браво, Иво. Страхотни са. Моите момчета и момичета. Виж, какви са малки, какви по-мъски, какви са машинки. Да, аз първата ми среща с жена ми, без да я познавам, без тя да ме познава, не знам каква беше тази мисъл. Първата ми мисъл беше това, жена ми. И смисля, че това само ме се случило и го разказвам на 2-3 пъти, обаче така леко не смея баш да го разкажа, да не ме заклемат в нещо. Наистина ли това си е казал, Нидал? Да. Аз в началото много харесвах. Аз супер много харесвах, обаче не смех да си покажа, защото той можеше да убеди 30 човека, говорят едно, той влиза и казва, не, това са глупости, казва 31-то мнение и не всички верно. Той може да вади, да, железни аргументи. Съблазвам също така. Той е такава лично се. Извинявай, но че се прекъснах. Да. Нищо, аз, както виждаш, повърчански, не си от химиците. Майка му с баща ми още е там, да. Еми, майка ми и баща ми. И всъщност, аз в началото му бях много сърдита, защото трябваше да снимаме нещо с Васил Найденов. И аз стоя на стълбите на Софийския университет за Васил Найденов в един кански студ. И се чудя какво да му говоря и му казвам, помниш ли, що помни човека, когато бяхме в подготвителен клас, ние отидохме и му подарихме, в цирка пееше, тогава имаше ми някакво шоу, представление, да, на цирка и той си имаше вътре и участие. Подготвителен клас. И ние му турихме едни кецове на врата. Деца на 13 години и сме умрели от кеф. Да. Набехме ги надписали в кецовете. На Васко кецове, беше кецове. Така. Много оригинално. Така, но умрях от студ. Ама умрях от студ и ми вече неловко, защото седим и чакаме екипа, и чакаме екипа, и няма екипа, и няма екипа. Те седат пред парламента и чакат и дебнат някаква поредна нобийска история, нещо да се снима. И аз бях толкова гневна, после се разболях от студа и отивайки към парламента му казах, ще ти щупя главата. И бях казала, че
не се е съобразил или каквото там нещо негативно. Да, да, да. И така, доамбицирала съм го да ме докрути опърничу след това. Глинка, а той какъв е като личност? Ти как би го описала като негова съпруга? След всичките тия години заедно, още от студентство. Един много художествен тип, който отвън изглежда много по-рационален, много по-емоционален. Ако му прочетете книгите, ще видите. Нидал пише изключително добре. Аз 30 години му казах, че трябва да пише, обаче той викаше, няма как да вадим хляба с книги, което е вярно. Но сега вече превърна множество сценарии, които бяха за филми, ги превърна в романи. И тук мога да се подпиша с ръцете си и с краката си, че са изключително докосващи книги с много сериозно послание, защото вътре има много драма, има много история, те са учебници по етнография, майка ми му е там консултант. Да. Има много българщина и има и много любов. И история има. Клетката на сътворението за мен. Това е любов. Ами да, във всичките му романи любовта в крайна сметка побеждава, ама то това е нашия купнеш от самото начало. Това е приказка, това е всяка приказка. И заживели щастливо. Аз го пиша и заживели щастливо в, нали, психотерапевтичната версия, докато той го пише в сюжети, които са кинаджийски написани. Защото все пак е кинаджия и там вътре като четеш, то звучи, то мирише. Да, да. Картината. Да. Това е изкуството на книгата. Да, и наистина да създадеш картината. Освен това, той за да пише, чете вътре, за може всичко да е исторически автентично, да е вярно, да е съобразено. И... приказките, които ти използваш, между това е страхотен похват, не много ми хареса, понеже аз съм привърженик на Хорхе Букай, който използва много разкази. И това нещо, нали, и при теб, за мен е много магнетично, не знам защо, може би нещо сигурно пак детско такова, нали, в приказките. Обаче сега се сещам за една... Така, на първо като си говорим. Една твоя приказка за двата мравуника. Що? Задавих се за собствената си слюнка. Да се тупна. Не. Ще пина водичка. Приказката за двата мравуника. В момента, когато си отворя Фейсбука, каквато и да е социална мрежа, тази приказка действа с леле мале ква сила. И ме е толкова страх, защото накрая тази хубава приказка между два мравуника, които се готвили за война, ще разкажа отгоре. Два мравуника се готвили за война и създавали си оръжие от пръчици, клечици, всекакви неща, възможни камъчета, за да нападнат съседния мравуник. Пращали си шпиони едни на други, за да видят те с какво се зарядили и какво имат като готовност за война. И в един ден дошъл дъжда. Дъжда, който помел и двата мравуняка. И така двата мравуняка и всички мравчици вътре загинали и имало само следи от пръчици и камъчета. Вариант едно. Вариант две. Втория финал. Финал две. В който започва големия дъжд и всички мравчици започват да си помагат едни на други, да се спасяват без да се питат ти от кой мравуняк си. С такова съм настръхан хамо, като го казах. В момента това забелязвам при хората. Постоянно се карат, постоянно има тази война, постоянно се търси това разделение, без да има истинска причина, никой не знае причината. И ме е страх, че ще дойде дъжда, дали да ни обедини, надявам се да ни обедини, но осъзнавам, че идва дъжда.